в нашия ефир. А сега отиваме рязко към нови правила на Европейския съюз. Забележете за шофьорските книжки. Те вече са прияти на първо четене от Европарламента и предвиждат, например, младите шофьори да имат изпитателен срок в първите 2 години зад вулана, а пък дори и на 18 вече ще е възможно да се качим и да управляваме камион. Антон Чавдаров с повече по темата, с повече детайли. Тони, здравей! Здравейте, аз съм заедно с автоинструктора Георги Бързаков, с когото ще си говорим по темата за тези нови изисквания. Господин Бързаков, кажете ни първо какво като цяло мислите за тези европейски изисквания. Запознали сте се вече с тях? Запознах се с тях. Някои от тях и в момента се прилагат на територията на нашата държава. Например, кои? Като, например, че може да се запише курса управление на моторно превозно средство на 17 години. На 18 години може да се запише курс за C-категория. Въпросът е, че в този доклад има много голяма разлика в броя на жертвите. И тук идва и това, че пътищата там са едни, тук са съвсем различни. Обучението там е едно, тук е съвсем различно. Искаме дигитални шофьорски книжки. Добре, обучението ни дигитализирано ли е по някакъв начин? Този процес дигитализиран ли е? Има такива дигитални платформи и по теории, и по управление, които могат да бъдат въведени. Също виждаме, че тол системата може и тя да бъде направена така, че да засича скоростта на автомобилите, а не само да стоят едни камери, които да снимат дали сте си платили винетката или не. Тоест, тези нови правила вие очаквате ли по някакъв начин да доведат до по-добро обучение на кандидат-шофьорите? Силно се съмнявам да доведат до по-добро обучение на кандидат-шофьорите, защото за по-доброто обучение на кандидат-шофьорите най-важното нещо е дигитализацията, а не дигиталната книжка. Дигиталната книжка е нещо, което в последствие е хубаво да се направи, за да може да се дигитализира всичко. Виждаме, че пътя към дигитализацията е неминуемо, на там се върви във всяка една от сферите, при положение, че вече се разработва изкуствен интелект на много места. Но първо трябва да се започне от дигитализацията на обучението, според мен, и чак след това да се продължи към дигитализиране на шофьорска книжка, технически прегледи, граждански застраховки, всичко може да мине по дигитализацията. И все пак тези 2 години изпитателен срок за младите шофьори не звучи ли достатъчно обнадеждаващо, така че тези хора, млади все още, да натрупат достатъчно опит преди да седнат сами зад волана? Да, до някаква степен може да се каже, че е малко обнадеждаващо, като най-интересната част така беше от това, което прочетах, беше самооценката. Как може един млад водач да си направи самооценка, като не знае на каква база и на какви критерии той се самооценява? И когато не знаеш колко не знаеш, как можеш да кажеш, че ти не знаеш всъщност? Тоест, това според вас до някаква степен ще доведе ли до подобрение? Тази самооценка, и тя всъщност какво представлява? Застава един млад шофьор зад вулана и само определя дали може да шофира. Да, вижте, само по себе си как абсурдно звучи. Кой млад водач ще стане зад вулана и ще каже, аз карам перфектно? Всеки. А кой ще каже, тук са ми грешките, това трябва да подобря, затова трябва да внимавам. Тук направих такава грешка, трябва да се коригирам, трябва затова да помисля следващия път, на това сгреших. А къде са пропуските? Какво не достига при практическото обучение на младите шофьори? Защо те много често излизат неподготвени, прекомерно самочувствие? Самочувствието ли всъщност е големия проблем? Самочувствието е един от проблемите. Другите проблеми са самото обучение като такова. Също така, часовете са недостатъчно за доста от курсистите, които продължават след това на допълнителни часове. И съвкупност от всички тези неща следва до това, което виждаме на пътя. Необходимо ли е, да речем, тези, които по-трудно, по-бавно схващат, по-трудно се учат, да имат повече часове? И равния брой часове всъщност гаранция ли е, че всички ще се научат наравно, на равни умения? Значи, равния брой часове е нещо, като може да окажем като някакъв вид законов таван за тези курсисти по норматив. Да, обаче,
всички знаем в България до каква степен се спазват законите. И когато един бъдещ водач е започнал на 13 години да кара на село колата си, той на 18 години, като запише курса, той тези 31 часа за него ще ги прехрани с лекота, докато другият човек, който не е имал възможност да отиде на село и да кара до 18 годишна възраст, той се качва за първи път. И двамата шофьори един до друг, след това като минат 31 часа, според вас кой ще е по-подготвен? Този, който е карал от 13 години. И излиза, че това ли е варианта да научим шофьори? Естествено, вариантът е да се спазват правилата. И да се спазват правилата на играта. Това е варианта. За да може, когато ти дойдат едни бъдещи шофьори, които ти трябва да ги обучиш, те да ти дойдат абсолютно неподготвени, за да може ти да им зададеш правилната насока, да им зададеш за какво да внимават. Имат толкова кадърни инструктори в България, които могат да свършат тая работа. Толкова учебни центрове, които разполагат с кадри. Кажете ни пример за грешни рефлекси, с които идва, да речем, един шофьор, който е карал автомобил и преди това. С грешни навици, грешни така движения. Ами, да вижте, то грешни движения, грешни навици, като цяло, като излезнат на пътя, защото те, за да са шофирали, те са шофирали по черен път. Когато излезнем вече на пътя страх, тогава се проличават навиците, защото те де-факто нямат такива изградени навици. Шофират в трафик, да речем, с много автомобили около себе. Трафика е най-малкият проблем. Дори да ги пуснете по извънградски път, те не са свикнали да гледат огледала, да пускат пътя показатели, влиза се навсякъде като с предимство, нали, независимо от знака, който е поставен. И по този начин да започват да стават тежките произшествия. И последно, ще проработят ли тези нови европейски изисквания в български условия, според вас? Ами, то друг вариант няма, за да ни проработят, щом веднъж съгласуване. Те ще проработят. Въпросът е точно кога ще проработят. И най-важното, да дадат резултат. Това е така най-същественото. Надяваме се, в крайна сметка, наистина кандидат-шофьорите да се учат бързо и качествено, за да бъдат след това безопасни както за останалите около тях, така и за самите себе си. Благодарим ти, Тони, за това включване, за тази информация. А сега отиваме към Наталия Юрданова.